Видяхме едно страхотно шоу на Фаертър пред Народния театър с едни много уникални костюми като дяволи. Някои от вас бяха облечени. Ти ли си беше като дявол? Не, точно. Не си, защото в брадата е леко дяволска така. Брата! Кой ви прави костюмите? Ами, значи, самия костюм като изработка, материите, които се използват, човек се казва Боян Христов. Той е дизайнер и се познавам от много години и бих казал, че човекът, който наистина, когато си представим някакъв костюм, той е способен от платове да го създаде. Аз лично, моето скромно така, нали, спомоществателство са маските и шапките. Аз ги моделирам, аз ги правя. Да. Нали? И той вече се занимава с самите платове и накрая, нали, получаваме цялата визия, която виждате. Тоест ти си дизайнера на повечето костюми. Измисляш ги? Да. На всички. На всички. Женските ти ли ги измисляш? Ами те помагат там доста. Момичетата? Има ли някога, примерно, жените да не са съгласни с нещо, което им казваш като костюм, да не са доволни? Те са добри момичета, в повечето случаи много харесват нещата. А и като мъж той има така визийка какво е красиво. Добър дизайнер. Добре, предполагам, докато се научиш да се качваш на тия кокили и да въртиш огньовете, сте имали доста, как да го кажем, не гафове, ами инциденти. Да. Случвало ли се нещо? Ами да, случвало се и то всъщност независимо от колко години се занимаваш, винаги трябва да си нащрек, защото може отново да се случи. Огънят все пак е почти като живо същество. Стихия е. Да. Колкото и да си се научил да го контролираш, винаги да кажем от влажността на въздуха, от вятъра, той може да тръгне в посока, която не е много правилна. Особено ти, ако си на кокили, например, в някакъв по-импозантен костюм, с много платове по теб, трябва да си изключително внимателен. Да. Нали, смея да кажа, че с годините тези инциденти станаха много по-редки. И да чукна на дърво, нали, не сме имали нещо наистина страшно, което да се случи, но все пак наистина трябва да се внимава. Да. Случва ли се някой да е падал от кокили, примерно? Да, за съжаление това се случва. Понякога... Аз паднах, да. Къде падна? Умотах си кръка в крачола на костюма. Ужас. И цялата височина така падна. За малко да се задържа. И ме беше повече яд, че не се задържах, отколкото че паднах, нали? И веднага си станах, след това продължих. Отпаля ли си косата или не успя? Не. Си била пахма такава горява. Още дълга. Добре. По принцип това, което препоръчваме на всеки, който се научи да ходи на кокили, е и да се научи да пада от кокили, защото това е много важно също. Защото все пак, колкото и да е добър един човек, винаги ще ти се случи това. И е хубаво да знаеш как да падаш. Да. Това е много Това важно. си един вид акробатика. Това си акробатика. А вие ги учите как да падат, така ли? Това е много важно. И как точно се пада? Ами всъщност трябва да падаш никога право напред, никога директно право назад. Трябва да се свиеш някак. Трябва да се свиеш и максимално да приклекнеш, за да намалиш височината, след което се пада настрани, ти опитваш леко да се претъркулиш и по този начин да убиеш инерцията. С тия големи пръчки как ще се търкаш? Защото само малко изглежда така. Ами да, всъщност това е доста тренировки, доста е нужно така да успяваш да усетиш баланса и на къде да тръгнеш и така. А по колко часа на ден тренирате? Успявате ли да имате време за личен живот или... или вие помежду си в група да сте гаджи? Едно семейство голямо. Забраняваш ли между тях да има отношения? Ами по принцип сега не. Сега аз не съм... Но по принцип не е много добре според мен, ако се развиват такива неща, защото в един момент, ако тръгнем да се разделяме, какво ще направим тогава? Да, така. Но всъщност, за да се тренира, трябва да се отдели доста време, факт е. Особено ако се правят по-големите шоа. Ние правим, така да кажем, отделни хореографии, които се включват в тях. Но поради това, че на сцената ни е улицата. Да. В повечето случаи пространствата, на които играем, са различни в отделните градове. Публиката, дори в отделните държави, където ходим, е различна. И на едни места, едни части от шоата се харесват повече, на други места е друго. И това е всъщност магията на уличния театър, че всъщност когато излезеш там, навсякъде публиката е различна и ти, за да я грабнеш, трябва да можеш да усетиш, да знаеш къде, на какво да наблегнеш и да видиш къде всъщност ти с тези невидими нишки ги дърпаш и те идват към теб. Да. Добре, да ми разкажете на какви фестивали сте били в чужбина, тъй като предполагам са ви канили доста.
Ами, значи били сме на много места. Например, последните места, които бяхме, един прекрасен уличен фестивал в Атина, който се провежда. В Киев на един огън фестивал бяхме. Преди това бяхме на Гластънбъри фестивал. Гластънбъри! Те ми го казаха това, между другото, преди малко, докато гледахте видеата. И аз съм много впечатлена, тъй като това е много известен фестивал. Да, той е, бих казал... достойно да отидеш там. Той е един от най-големите в света. Мисля, че да. Значи, миналата година беше 40 годишната на този фестивал и ние имахме тогава щастието за първа година да отидем на него. И в Theatre and Circus серията, където всъщност ние правихме нашето шоу с Кокили и огън, бяхме първите българи, които правиха такъв тип спектакли. Освен нас, там имаше още 300 перформери от цял свят. Супер! И беше наистина невероятно. Още по-прекрасното беше, когато те ни поканиха и тази година да отидем отново там. А още по-прекрасното, че са ни поканили и на следващия фестивал. А вие ли сте единствените българи там или се срещали? Ами, значи, срещали сме. Той е огромен фестивал сам по себе си. Миналата година изчисленията бяха, че за 4 дни на фестивал там са минали почти 2 милиона човека. Смятайте за какъв мащаб става въпрос. Големите стейджове, които бяха и тази година, те бяха 6 огромни стейджа. Отделно там вече имаше много по-малки. Така че всъщност българите може да срещнеш доста. Въпросът е, че в този тип изкуство, което ние правим, нямаше такива. Нямаше там такива. Да. И всъщност имало е, доколкото знам, музиканти, които са ходили там да правят неща и така нататък. Запознахте ли се с Бейонсе, Шакира, тъй като знам, че те са били част от тези фестивали? Не сме имали това удоволствие, все пак ние бяхме... толкова близо не сте били. Ние бяхме в нашата зона, където е Theatre and Circus серията, докато тя беше малко по-далеч. Ясно. Нека сега да прекъснем за малко, защото след малко и аз ще се кача на Кокили, така че останете да гледате шоу на Кокили.